Тук сме в зала Мати на една изложба, в която са представени картини на български художници. Ще се проведе търг и аз в момента размишлявам дали да се включа в наддаването за номер 41, една картина на Йошката. Много ми харесва. Поглед от беше точно как се казва. Да, оптичи поглед се казва. Хубави картини. Наистина има голям избор, особено за ценителите на български художници. Тази е много хубава, 26 номер. 26 Димо Николов Жътва. Това си харесва. Като изправиш, обаче повече перспектива. Да, това просто трябва да ти изправи. Да, много се хубаво. 600. 650 номер 14. 650 втори път.